Работи ли? Да, работи. Здравейте. Аз се казвам Росен, графичен дизайнер съм. Ще ви се представя накратко. Завършил съм художествената гимназия, след това Софийския университет и Нов български университет графичен дизайн и визуални комуникации. След това имах щастието да специализирам в Португалия, където защитих магистърската си теза и се дипломирах всъщност. След завършването почнах да работя това, което учих, което е всъщност нещо много хубаво. И междувременно разбрах за един конкурс, организиран от един сайт, може би сте го чували или го използвате дори, Photoshop конкурс, в който двама човека един срещу друг се изправят, образно казано, през интернет и си разменят един Photoshop файл, като целта да се запази един елемент от предишната картинка, така да се нарече, и да се така пет пъти си размениме с въпросния файл, докато свърши рунда, и след това изявени специалисти от цял свят оценяват по 4 критерия въпросните картинки. Критериите са пренос на елемент естествено, композиция, обработка на изображението и full impact. Споменавам за този конкурс, защото всъщност той беше една от причините да почна да се занимавам с това, което правя в момента. То е дигитални манипулации. Ще ви покажа няколко картинки, before and after stage на една и съща снимка, изходния материал, който получавам, и крайното изображение, което излиза от мене. Междувременно почнах да работя с едни от най-изявените специалисти в своите области в киноиндустрията, в музикалната индустрия, издателства български и отделни личности. Междувременно ще превключвам, за да стигнем до следващия слайд. И в един момент започнах да правя плакати за повечето филми, които излизат в момента в България, обложките на много музикални албуми, корици на книги. Всъщност след това е процес, през който се минава, за да добиете по-ясна представа. Да речем, в конкретния случай получавам черно-бяла снимка, която след това се отцветява дигитално, и в последния етап се добавят допълнителните елементи отстрани и отзад и се правят цветни корекции, за да се стигне до този момент, който вие виждате. Дори отвън, ако излезете, може би следващия има, не съм сигурен, няма значение всъщност така. Това са част от другите неща, които съм правил, съвсем накратко ще ги прехвърлиме. Киноиндустрия, телевизионна индустрия, сериали, филми, това са корици за книги, които са сравнително отскоро. Така, връщам се. Докато работих с всичките тези клиенти, които идваха при мене, стигнах до следния извод, че по-голяма част от тях идват с една идея, която е много близка до стереотипите. И тук минаваме вече в основната тема, във втората част на ТЕД, за стереотипите. Няма значение дали е режисьор, музикант, издател или певец. Всеки идва и казва: искам моят плакат да изглежда по този начин, моята обложка да изглежда по този начин. Тоест те се вкарват едни стереотипи, които доказано работят, видяли се, че работят вече, и не искат, нямат смелостта да рискуват и дори да се доверят на, мога да се нарека специалист, хора като мене, специалисти като мене, които допълнително ще им помогнат, за да стане тяхната идея, в смисъл да почне да работи тяхната идея, въпреки че вече в смисъл преди това не е правена. Така, докато си мислих тези неща, в мене се заформи една асоциация. Отъждествих всички тези стереотипи и клишета, с които идват при мене въпросните клиенти, с 7-те смъртни гряха. Тъй като малко е тежко сравнението, но сега ще видите всъщност, че са много близки. Клишето е най-тънката мисловна линия. В наши дни хората пазаруват, купуват, избират с очи. Ето, започваме директно по 7-те точки. Значи, първата точка е поход. Тук естествено ще говорим за секс. Секс е най-големия фактор, който продава. В смисъл, това е навсякъде вече. Ако се замислите, дори подсъзнателно, има много примери, които за съжаление не мога да ви дам.
в момента, но ако се разровите в интернет за подсъзнателни секс послания в рекламата, веднага ще видите за какво става въпрос. Романтиката вече не е това, което беше преди, не, което е била преди доста време, тъй като аз не съм бил жив тогава. Не, значи тя не е Ромео и Жилиета. Романтиката вече са ни перфектни тела, една перфектно изчистена кожа без бръчки, пъпки и други физиологични белези. Пропорциите на тялото трябва да са естествено перфектни и така. Просто няма нищо общо вече романтиката с това, което в момента виждаме като резултат в рекламите, имам предвид. Следващият грях според библейските закони е лакомията или чревоугодничеството. Тук говорим за хранително-вкусовата промишленост. Всички знаете, че храната вече няма нищо общо, вкуса на храната няма нищо общо с това, което беше преди време. Понеже аз имах щастието да знам какво е истински вкус на истински домат, истинска краставица и да навлизам в други примери. Вече всичко пластмаси и химикали. Отделно си говорихме с един от следващите лектори в предварителните срещи, че продуктовите кадри, които виждате в момента навсякъде в брошури, дипляни, каталози, в менюта, става въпрос дори за снимка на ябълка или на круша, които са реално всъщност това са едни стереопорени и пластмасови модели, които са осветени много добре в едно студио. Един специалист фотограф ги е снимал и след това един специалист като мен ги е направил още 100% тунинговани. Така че това, което виждате, няма нищо общо с... Това е един стереотип, обаче, че трябва да виждате, в смисъл, ябълката трябва да е червена, крушата трябва да е жълта, спагетите трябва да блестят, сос да е точно определен цвят. Всичко това го правим ние. Трети в списъка е алчността или скъперничеството. Тук естествено, че говорим за пари. Това клише, което в наши дни навлезе много силно, за съжаление, че ако имаш пари, можеш да си купиш всичко, дори можеш да си купиш любов, приятелство, здраве. За съжаление, в някои случаи е така, но в повечето не е така. Те неща, те клишета, които се налагат в момента са само в филмите и в списанията. Всъщност с пари не можеш да си купиш много неща. Дори има едно клише, една фраза, че някои хора са толкова бедни, че имат само пари. Тя мисля, че обяснява абсолютно това, което имам предвид. Четвъртият поред е леността. Мечтаната почивка за всеки от нас се отъждествява с едно просто клише: палма, хамак, коктейл. Хамак е символ на мързел, палмата е символ на екзотична дестинация, а коктейла няма нужда да казвам на какво е символ. Или другата крайност, другото клише, когато говорим за мързел, уютният дом, 10 дена, както в случая, които предстоят от 20 или до края на годината, в които ще седим вкъщи, си запалиме камината, ако имаме, и ще си дигнем краката и ще мързелуваме. Това е също едно клише, с което злоупотребяват много. Петият поред е гнева. Тук аз отъждествявам с тази точка на трупаната вътрешна агресия. Дали ще в бизнес отношенията или в личен план, няма значение. Бизнес модела, което е още едно клише, така наречения бизнес модел, в който ти трябва да тръгнеш по стълбичката в иерархията, да се издигнеш до местото на шефа, което всъщност през цялото време те мачка, защото това е клише и той трябва да те мачка, да си избива комплексите. И един ден ти не станеш този шеф, който мачка своите подчинени. Друго клише в тази точка. Ти, ако си бизнесмен, трябва да си облечен добре, трябва да караш скъпа кола, да си обръснат, постриган, защото ако отидеш на среща с свичери и маратонки, никой няма да те възприема сериозно. Аз по принцип хода с маратонки и свичери, но ето и аз днес съм се облякал според това клише. Така че, значи, те клишета работят. Шестият поред е завист. Тук аз отъждествявам вечната битка между добро и зло. Защо? Защото по клише добрият герой няма значение къде, винаги трябва да е тих, скромен, набожен, да кара стара кола, по възможност да има проблеми с жените, докато стане супергерой и нещата се обърнат. А пък лошият точно обратното. Той трябва да е грозен, тъп, да съчетава може би част от всичките тези грехове в себе си или поне 5 от тях. Но в крайна сметка си мисля, че двамата си завиждат. Аз си мисля, че двамата си завиждат. Но в крайна сметка си мисля, че лошия завижда повече на добрия, защото в крайна сметка
по клише добрия накрая побеждава. И стигаме до последния, който е горделивост. Горделивост, бих казал, без покритие. Защо? Защото в наши дни всичките реклами ни втълпяват, че трябва да притежаваме последния модел телефон, последния модел битова техника или аксесуари, да караме точно определена марка кола, за да сме нещо повече от другите. Това не е така, но за съжаление всяка компания за мобилни телефони има флагмани, всеки се стреми да си купи последния модел. Те не случайно изкарват всички тези апдейти в софтуера, специално за телефони. Ако говорим за промяната съвсем малка промяна знаете за какво говоря точно, за един телефон, който в момента струва над 1500 лева, но да не говорим с марки, все пак и може да ни станат клиенти, така че да не влизаме в подробности. Също така тук бих добавил и клишето, което е много актуално в България и не само тук, че си известен само защото си известен. Става въпрос за шоу-бизнеса. Това е тъжна история. Скоро гледах една статистика в интернет, че 50% от подаръците, които избираме, са парфюми. Парфюми и то с клишето да са добре опаковани. Затова мъжете при нас е доста по-лесно, защото ние, когато отиваме на някакъв повод за веселба, почти винаги избираме бутилка алкохол. Тя ще отиде със сигурност по предназначение, ще се хареса на получателя и не на последно място идва с готова опаковка. Дори понякога има бонус чаши. Какво по-хубаво това? Като тук не бива да се бърка разликата между клишета, стереотипи и традиции. Замислете си вие, ако сте поканени да речем на рожден ден или на някакъв друг повод, вие минавате по един стереотип на мислене. Първият въпрос, който си задавате е мъж или жена, естествено. Вторият е, пускате един сърч в хард диска в главата, за да се сетите за последните реклами, които сте гледали в списания, в интернет или по телевизията, списанията или в интернет. И ако предишната вечер сте излизали и мисловният процес естествено не тече гладко, третата фаза, пускате сърч в интернет, тъй като подаръкът трябва да е актуален. Още едно клише. Тук мисля, че е местото да кажа, че интернет е една от причините за налагане на тези стереотипи, една от основните причини. Но тъй като ние прекарваме по-голяма част от времето си в интернет, това е неизбежно. Мене лично, ако ме питате, най-тежкият грях от всички тези, които минахме в момента, не е нито един от тях. А това е осмият, ако може така да го нарека осми, който естествено не е библейски смъртен грях и слава Богу не се наказва със смърт и не се преследва. За съжаление, то е наложено от обществото, наложено от самите нас, от консуматорския вкус и забравя да превключи, да, така. Кой е? Следващата, рубуване на стереотипи. Това според мен е най-тежкият грях. За съжаление, ние всички сме грешници в това отношение. Като заключение, какво мога да кажа? Стигнали сме до един такъв момент, поне аз по себе си съдя, че когато се налага да правим избор, ние винаги избираме стереотип, някакъв модел на мислене, който е стереотип или клише, а не би трябвало да е така. Затова, като човек на изкуството, бих казал, че няма нещо по-хубаво от естествената красота, подсилена с истински чувства и не на последно място въображение. Може да не е много богато, но не робувайте на стереотипи и на клишета, просто вие сте красиви отвътре, няма нужда да се стремите да бъдете това, което виждате на кориците на списанията и в рекламите. Мисля, че това беше, не забравих много неща.